Здравейте, хора! Днеска Данката ни е на гости за този клип специално. Здравейте от мене! Стараме One Piece карти. И 24 бустера, Опа 06, дето Санджи и Зоро са на корицата и се надяваме Санджи да се падне. Тъй като вече Зоро го имаме, но да видим какво се най-радката карта е на Зоро, манга версията. Манга версия, да, но имаме обикновената цена на манга, преди мангата версията, да. Дете за 25 долари, колко е. Надявам се да падне нещо хубаво и си направим кев. Не забравяйте да дарите по един палец нагоре, да цъкате камбанката, да коментирате, да споделите. Благодаря на Даниел Тодоров и Тошко Пев за подкрепата, ела братлета, благодарим много. И продължаваме към отварянето на картите. И така, хора, почваме. Ето ги, точно тези пакети, 24 от тях. Данката тук ще е свидетел този път как нищо не се отваря. А, този път, защото аз съм тук, ще има късмет. Аз съм му казал, че ще му се паде най-радката карта. В тия тестета е манга Зоро. Нищо интересно за момент. И аз сега да видим. Даже и тия двете бляскви ти ги имам, но все пак. И го ставяме така. Ставяме ги така и продължаваме към следващия пак. Тук пак ще стане кочене, така ще виж. Аз като си взимах преди, много трудно се отваряха. Едва му отворих, като фанах всеката. И много искам да се падне Санджи. Той искам също. Това Цербера. Много хубав арт на тия карти право. Да, да. Те някакви различни артисти, дето рисуват манга, рисуват тия карти. Така ли? Да. Ехе, опа! А. Бащата на Санджи. Ето го. Как една идея по-добре. Добре, това е първата карта. И тая пак се повтаря рисовката. Ще я дам после. Много хубава тая. Вържаме нататък, чекайте, тук ще ставим повтарящите и тук малко по-така да се лечи. Джич. Винсмок Джич. Само стана тия жълтите да набарам от някъде 24 карти. Опа 07. На 12 декември ще излиза Опа 09. А те между другото ще спират ли тия старите, които са? Ема като се разпродадат и после... Опа е тая карта много яка на Зоро, на Тингатол. Аз мисля, че имам тема все пак. Това е това готвач, дете научва за Санджи да готви. Виктория Синдри. Аз съм гледал анимето само до... Вижте, от сега мога ти кажа, че има черен гръб. Опа. А, да. Нямато. Имаме. До частта, в която намират Санджи. Ето, на кораба. Само Вин Смок и Чиджи. Единият брат на Санджи. Пак. И ето го Зоро. Някаква бляскава яка. Ето и фигурката този път е концентрирана на Зоро. Нали, няма да крещиш много, като се падне тази радката карта. Малко. Добре. Един сега, от всичкото най-хубавото. Много кеф е така да отварям и накрая като свършите ми става тъпо. Че няма да нищо. Няма да има повече. Да. Чак до следващия път. Не видим се. О, това голямо. Това прилича на един бос от Луконг. Голямо беби. Е, това е Зоро като зомби. Негото душа е в това в момента. Що? Не си гледа, ми гледа, не ми това. А тази? Проселендата? Пак някаква жена душата е вътре. Баси кости. Откачани неща така. Майката на Санджи. Оп, отзад има някаква карта. Е, това е Перона. Да. Дето... Не, нямаме. Тук се паднаха карти. Тая Black Buck май имам, ама е тая... Добре, за момента се паднаха някакви интересни. Ще вземеш ли някой ден от розовите карти? Розовия пак. А, нещо няма кеф, той. Не, може да вземе единично. Е, сега примерно с малката земка, набараме някъде. Добре. А. Чакай, там има яка карта. Една яка, забравих името точно, но... Има хубави карти там. Ще няма дъре. Нищо интересно за момента. Опа, Шаркарас. Нещо още е. Ето Преселинден още един път. Сага. Шики. Апсован. Опа, сестрата на Санджи. Тук явно само такива за момента. Цялото семейство на Санджи ще съберем накрая.
Тук я слагаме и той е... Само жени да са. Той е голям чикиджи. Така ли? Докато не ми се къпиш и се ставаш и невидими да се криват. Такът? Не. А Санджи му се досваше, че той има тази сила, защото Санджи като малко си мечтал той да има тази сила и да влиза в женската вен. Такъв му беше проблема с, на Санджи с него. Опа, това е Дон карта. На отзади. С такъв бял-зелен гръб. А преди нея ще има ли радка карта или тя ще не е радката? Дон картите не са знае колко скъпи. Но сънето го другия брат на Санджи. Син. Само че не е такъв бляскав. Е, това е учителя на Зоро за мечовете. Ето го Санджи. Оп, червена. Само като видя начина по който е нарисувана. А е най-яко, ако е червена бляскава, е тогава вече знаеш, че е Рюма. Та от Зоро от него се взе меч. Е тая яка Дон карта. Санджи и Зоро. Добре гледаш. Рюма. Ще направят хента игра на това аниме. За цялото аниме си е малко към такава посока. Има ли много такива героини по-предизвикателни да си забелязвам? Всичките са такива. Автора е Чикиджи. Его пак, това черната коса на обикновена карта, нали? Ага. Ето пак, почеха да се повтарят важното на краята. Тая нали спомнеш, че имахме? Его Арвунг. Това е годиницата на Санджи. Да си имам така или иначе, но това го нямам Арвунг. Бляскав, той е един от първите главни врагове на Луфи. И тормозеше Нами. Искам да кажа на зрителите задължително в такива кутии по 24 пака има една много рядка карта. Така правят производителите. Сега ще разберем дали ще не са тази най-рядката от редки. Мангазър. Това е тук пак това, брата. Почват се повтарят. Никой ме не е лошо. Това е нормално аз. Ей, това е другия, със зелената коса. Те са сино, червено, зелено и Санджи е жълти. А, е той як, Емпори Иванков. Благодарение Луфи, с него избега от затвора. Иванков? Да. Иванков. Ето го, падна се сега и третия брат, зеления. Имаш ги вече всички. Май не, синия само остана, аз него май го имам преди това. Его е той един тук искаше да се омъжва за най-красивата русалка в едно кралство, ама не му стана работа. А Санджи къде е? Значи би трябвало Санджи да е тук, щом така се падат. Сега Зоро го имам бляска вече. Инфо кажи, струва ли се да се гледа това аниме? Струва се как? Значи почнах на 26 март да го гледам и на август месец. Някъде началото бе готов вече. Ето е дружката на Иванков. От всичките анимета, които си изгледал... One Piece. Е най-доброто. Така? Да. О. По-добре от слушайте, ако слушате, Dragon Ball. Гледате... А, ето тук стани ми на кил. Вижте, някаква... Режект. Ето ще пък. Много интересно ми за карта. Добре, за момента. Гледай само колко пък не сме... Не сме минали... По половината не сме минали. Мале, колко много. Карти яко. Още не съм усетил кой пак ще има рядка карта, аз ще му кажа няколко да знае. Това пак е Санджи като зомби. Но що са станали зомбите въобще? Защото един ги прехвърли там. И това пак. Оп, Зефир Нави. О, какво това бе? Да го сболят. От някакъв филм, аз затова не го знам. Виж отдолу, те си пише откъде филм. Аха. Затова не съм го виждал. И то пак от филм. Аз са някакви тарикати. Но не е лошо, де. Добре дошли към колекцията. Да. Трябва да се направиш някакъв албум с карти. На One Piece. Албум, аз имам тук кутийки да съхранявам най-ценната. Оп, виждаме дядото на Луфи. На отпреди. Монки Ди Гърб. От това взех автограф лятото на нове. Кой? Човек, където взех както... това. Нито ми се подписа върху едната...
Такова. Он е възрастен? Да. Опа. Не, ти имаш снимка с него. Да. Е, това Луфи тук е като зомби, но много голямо. Му прехвърлиха тялото. Оп, ето го. Даже и това се повтори. Повтори се. Но ето го, вече ги имаме братата, сестрата. Само Санджо стана съпадни. Наближава, Юко. Санджи ли? Да. Няма да е това пак. След два пака ще е. Добре. Е, така ако мога се отварям по 2 часа подред да си чопля някакви карти. Е, пак дядото. Тук един пак. Озона, ако иска, може да спонсорира. А, не, Хоби, Хоби Геймс. А, Хоби Геймс? От тях се... Ето е Нами. Ето го, Зоро. Втори път. Той е дето се спадне. Ставим го тука на покс. Сретнах се, като го видях, ама... Ама не е този, който търсим. Ето една ми е тая як също. Я? Така предизвикателно разходят. Не. Така и тук няма да е. И гледа тук е сзади. Ама Санджи да е тук, защото ще скараме с... Тук има някой, който не ги видяхме до сега. Ей го, Емпорио. Ето още го дам сега дублиращия си. Да. Много екстра. Оп! И то мое го, по принципа. Ето една ми пък. Добре. До сега доста добре. Ще проверяваме цената, но искам Робин да се падне също. Тук има като карта. Оп, пак има дон карта, ма те са... Той има само по един вид дон карта се едно, нали? На следващия пак ще получиш карта. Добре. Да видим дали на данката усещането е... Нищо интересно. Оп, перона с червен гръб. Ако позная, че следващия пак ще се паде много рядка карта и ако ми дава PlayStation-а... А ако загубя, му давам катарак. А, не. Значи остава нули. Това ще има на катарак. Ето, ето, това е. Гледайте само внимателно. Вижте моето почувствие колко е силно. А няко... Юко се разпекара, Валко. А няко, ако отвориш и последната карта е червена. Значи със сигурно не ще се отвори нещо скъпо. Така ли? Да. Гледайте сега. Внимателно, Юко. Има нещо черно. Ето сестрата мисля на поразичен начин. Негатив хово. Не, и там имам... Не познах. Дай-ка, дай-ка. Може би съм се бъркал с един пак. Е, това ще е, този ще е. Така да не сме до края. Няма, е, това ще е. А добре, червените карти, какво знаеш, ако отзад? Алтернативна се едно. Алтернатив арт. Арт? Да. А онази, май на картата с такъв гръб ли, обикновен си? Май е червен. Е. Айде това пак червен. Опа, тук е нещо. Тот музика. Ими явно. Нека змей червен. Но той го имаше. Ми хора явно няма усет за тия карти. То късмет не е, то... Си избери ли? Ето е страта на Санджи. Ето това нещо е. Нещо, тук ще има нещо, Данка. Само като гледам... Това козик и момоноски. Тая як. Нямаш ли? Не те ли се беше пада? Така май го нямам. Не. А това го имах. Не, то не че го имах, преди два пак се падна. Наближаваме към края и Санджо го няма. Това ме притеснява малко мръз. Нищо не се знае още колко има. Има си. 4 ли? Или 6? Има си, има си. А, 6, нали? Май си 6, да. Добре. Има надежда. Пак тая булката. Дарума. Ето е, той ги прави зомбите. А, той ми е познат, виждал съм го. Геко Мори е. Ето го, брата на Санджи пак. И тук е някаква спел карта.
Gravity Blade Raging Tiger. Представате ли се, сега нищо не му се пада. Излизаме след малко, взимаме от магазина един пак и не му се пада от един пак. Тая радката карта. Опа, пенсът към го фърлих. Остигаш родини пъс. Пак дядото на Луфи. Ех, това е дядо, бе. Трябваше Санджи да е, не Зоро. Макар че Зоро ми е по-любим от двамата, ама все пак. Това порядък. Гъм гън Кинг Конг Гатлинг. И то Брук. То го имам. Интересни стената. Но, това май го нямам. Айде бе, Санджи. Робин, Санджи. Тия две карти очаквам в следващите. Между другото, една от най-скипите карти е на Луфи, някаква много позлатена такава карта. От кой пак се пада? От дъщерята на Шенкс. Тия двата ги имам. Не. Да не е на кража на пиратите, Голди Роджер. Може да. И той да е. Май такава беше. Един с червено на метал. С мустак. Не, на Луфи е най-радката карта. На Луфи? Да. Значи от някакъв турнир, защото те са бъдат скъпи. Ето има само специално за турнирови карти. Да. Опа. Това е някакъв интересен и такова. Ето алтернативен. Не ли спомнеш, че преди малко не се падна и сега вече е по-различен. Ето чекай, сега ще направим сравнението пред хората да... Разберат за какво говорим. Его. Виж същата карта. Но по смисъл, нали същия персонаж да е? Искам да кажа. Аха. Ето го. 061 и той е 061. Но тази със сигурност е по-скъпата. Така... Ами с другото, колко струва тази карта на Азор? $25 вече. Добре. Два пъти ги имам, един и вече ще седи тук отпреди. И Санджи, Санджи. Два пъти има. Може би са го сложили на последния пак. Да, един да. От двата, които са най-отдолу. Разминахме се пак с този мръсник. А Робин? Представате ли се за България просто да ни докарал такива пъти? За чужбина да ги карат пъти скъпите карти. Кой си тръпка? Оп, тук има някаква отзаде. Интересно. О, виждам нещо, въобще е яко. Арамаки. Това е един е... адмирал на моряците, деца. Глупак. Последния пак. Санджи, е. Ей, тук ако отворим вече... Санджи, ето го последния. Търсим Санджи, не Зоро, ама... Един с този късмет. И двамата добре дошли. Зоро е звездата на пак. На тия 24 карти, които отворихме. А, виждам нещо. Май... Мене е Санджи. Козуки Хиори. Сестрата на Момоноски. Еми, това бяха картите, хора. За жалост. Санджи на скипна. Мръсника е той от тука. Робин също, но въпреки всичко тая се падна пък. Назоро е. Да, поне си пробва късмета, Юко. Да. Би ли взел пак така? Да, бе, абсолютно. Абсолютно. Санджи го говорим. От същите, нали? Е, не, от другите. От жълтите. А, добре. Едни са, дето предния епизод ги отварях. Заедно с тях. И така, хора... Там няма да има Санджи. Ма, има някакво. Е, сега ще ги разгледаме на компа следващи пак. И така, хора, надявам се да ви е харесало. Не забравяйте да ударите по една камбанка. Цъкнете един палец нагоре, да коментирате, да споделяте и до следващата ни среща. Благодарим на всички за подкрепата.